И така, здравейте, и това съм аз, колеги отново. И сега, това е Тики Слент, епизод 1 на Майнкрафт. Продължаваме къде сме завършили. Ето, където валеше. Дето се направих само по-това. Така. Build a house, това го направих в Intel 5. Check artifacts and places, check totem. Така, аз ако всъщност имам Cobblestone. За сега нищо не ми трябва. Чекам към дето това, не го разбирам какво е. Не знам, не съм сигурен. Главите ли трябва да взема? Омага. Така, ще едно пъне. Чикитотим. Така. Да го намерим. Ако ето и ми добре. И какво трябва да взема? Чест ли ще има отдолу? И кога аз трябва да го струшате ли? Гойч може да остане, не знам. Така да имам повече дърва. Готово. Махна го. Май гович, после сигурно трябва да ги взема гович. Не знам. Нощ. Тук са на хард. Ама аз трябва бях. Бе, що гонче? Дай храна, дай бързо. Ще трябва да не съм много добър ПП. Не съм ПП но... Окей. Жив съм. Успях да се направим каменен меч. Ей! Успях. Сега ще видят. Кой би обедили. Всъщност ти ме последваха до там. Казвам и само да ги заобиколя. Да, чудесно, защото някак да няма втори трик скелет. Има увелича се. Така ще кажа. Но мога. Как да знам, че бях с тъпи неща. Тъй тук ще има нещо. Тук е... Само колко, кажете ми, че няма да има само. What the fuck? Не. Направо батът. Много са... Много ми смешно. Умирам. Не. Кажете ми, че не умирам. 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 Кажете ми, че се мамутка. Майко. Много се стреснах, бе. Искате боли. Защо? Защо ли скочил под кола?
Так, с тези главички. Аз съм ваш приятел. Стрелец ли е? Някой са зомби. Аз ще събера малко айрон. Ще го изпеча. Ще направя айрон меч. Айрон броня, ако иска му се. Къде са айрон не мое? Найс. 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 И 20. Не ме взея толкова. Вземай малко кабелстон да може да такова. Печка. Ме стигаме. Но няма винаги да скачам тук, за това ще си. Не се скачам. То звук на зомбите много ме дразни. Мога чувството, че всеки момент може да дойдат да ме бият. Сега с кой ще го пичам? Скол. Наистина много айрон. Но съм глупав, тъп. Какво ли не тук? Аре, още малко. Явно съм служил малко повече. Тъй още една, давай. Добре. Аз съм станах много интересен. Трябва да сложа да се пече. Аз имам легло между другото, но... Не използвах леглото. Дойдох тук вечерта и та. Право ма. Получиха тук. Батъмто. Ай, ти биха, биби! Идоката да подайс! Тук се още. Аре, сега ще направим гастички. Може да тръгваме. Ще тръгвам. То най-важното е да мечници направим.